Благодарим на талантливите деца от трупките. Пожелаваме ви да продължавате все така да ни радвате с прекрасните си изпълнения. Бяхте абсолютно невероятни. След техните прекрасни изпълнения, нека вдигнем градуса с още едно танцово изпълнение. Представяме ви нашите специални гости от Народно читалище Свети Кирил и Методий 1894 година, град Първомай, които днес ще изпълнят за вас танците Окопски хорал и Шопски танци. Аплодисменти!
Браво на талантите от читалище в град Първомай. Абсолютно удоволствие човек да ви гледа. Отново ви благодарим, че приехте да ни гостувате на този чудесен празник. А сега, моля, посрещнете с бурни аплодисменти нашите специални гости от Народно читалище Железник 1988 година, град Стара Загора, с ръководител Динка Гинчева. За вас ще пее Анет Добрева, ще изпълни песните "Над не да стърчат два гълба" и "Заспала е малка мома". Аплодисменти! Mama
Моля ви отново силни аплодисменти за Анет. Толкова малка, толкова талантлива, беше абсолютно чудесна. А сега моля приветствайте с аплодисменти гостите ни от село Сърнево и детска певческа група Ракийче пред Народно читалище Съзнание 1871 година. Те ще изпеят песните "Пусто му сърце", "Яна иде от чешмата", "Седнала е Яна Ле". Аплодисменти! Oh
Благодарим на нашите гости от село Сърнево. Надяваме се отново да ни посетите. И след тези запомнящи се изпълнения, моля приветствайте певческа група Зеленика към Народно читалище Хаджи Димитър, 1927 година, село Кънчево. Те ще се представят с 3 специални изпълнения: Севдано Либеле, Тодоро Тодоро и Раделе. Аплодисменти! Севдано любеле, казан лъжкая върхо. Севдано любеле, казан лъжкая върхо. Като си ме любила, що не си ми казала, що не си ми казала, и аз тебе да любя. Снощи минах покрай вас, ти в градинка седеше. Снощи минах покрай вас, ти в градинка седеше. Аз ти поисках дъргина, ти ми хвърли коприва. Аз ти поисках дъргина, ти ми хвърли коприва. Попари ми лицето, изгори ми сърцето. Попари ми лицето, изгори ми сърцето. Севдано
Благодарим ви, мили дами, бяхте прекрасни. С нетърпение ви очакваме и на следващото ни тържество. С нетърпение ви очакваме и на следващото ни тържество. А сега програмата ни продължава с група за народни песни и танци към Народно читалище Просвета, 1896 година. Град Меричлери. Те ще ни гостуват за пръв път, а за нас е удоволствие да ги посрещнем на винаровската сцена. Ще имате възможност да чуете фолклорната група към читалището с песните Кръжно се хоровие и Драгано Драганки. След тях моля да се готвят зетиво. Аплодисменти! Кръшно хоро се вие, тук вода се не пие, само люта ракия и руйно вино червено. Кръшно хоро се вие, тук вода се не пие, само люта ракия и руйно вино червено. Да се
Yes,